нападналия другар Димчо Дебелян. Далеч от мен, край буйно мътна струма, там отзвуча и твоят скръбен ден с отровната целувка на куршума. Каква ли бе последната ти дума? Дали си спомни в оня миг за мен? То бе сред глухи и реквиемна струма, в един молитвен, но тържествен ден. Аз срещнах горд и отрешен куршума и паднах възнак без похулна дума. Бял ангел вееше криле над мен. Тежи ми непрежалната раздяла, душата ми като дете ридай, за твоята младост странен сън живяла, за родината свидни жертви дала, за твоята ранна смърт в далечен край. Аз не тъжа за никоя раздяла, душата ми смирена не ридай, че в дните бранни светло заживяла, тя възсия, простила и отдала съкровищата си на родния край. Самичък бродя мъртвите пустини и слушам жадно твоя спомен тих и чакам твоя дух над мен да мине, лъх от поломените ти години и ехо от печалния ти стих. Минах тревожен земните пустини, витае светло примирен и тих, и моят дух в безкрай ще премине, невинен цвят от вечните градини, от вечната поема нежен стих.